Премиерът Димитър Главчев упражни правото си на вот тази сутрин. Той заяви, че политиците трябва да са почтенни и да поставят обществените интереси пред личните. Главчев изрази надежда бързо да бъдат сформирани стабилни парламент и правителство с пълен мандат, за да продължи пътят на България към добро. И във всичките си действия се водят от интересите на народа. Гласувах политиците да са почтенни и да работят, както казах, в интересите на хората, да поставят обществените интереси над личните. Надявам се бързо да бъде сформирано и правителство. Държавният глава Румен Радев също упражни правото си на глас. Той посочи, че гражданската активност не се изчерпва само с явяване до урните, а означава избирателите да помнят какво са обещали политиците и да ги търсят. Това дали, как и при какви условия ще се състави правителство, зависи изцяло от партиите и аз се надявам те вече да са научили урок. Българските политици, макар и по трудния начин, крайно време да са научили тежкият урок, че трябва да поставят обществените интереси пред своите собствени и партийни интереси. Бойко Борисов гласува традиционно в Банкя. Гласувах да не ви взимат по едно левче от всеки литър дизел и бензин. Да не плащате по 30% на посредниците. Контрабандата не продължава се вихри и да не се даде възможност Корнелия Нинова пак по кешовите потоци, цитираме се Василев, да върви. Корнелия Нинова пусна бюлетина в урната с надежда за мир. Гласувах за мир, за социална справедливост, за край на сглобките и договорките на тъмно и на паралелната държава, която управлява легитимната в момента. Да има ред, да има стабилност за България и сигурност във всеки български дом, а на европейските избори за хора, за които български интерес е на първо място в общия ни европейски дом. Съпредседателя на Продължаваме промяната Кирил Петков обясни, че е гласувал за нормална европейска държава с работещи институции. Ако не излезат всички свободни българи да гласуват, риска е, че бъдещето на нашата родина може да бъде определено от тях. Днес е поредният ден, в който ние българите отиваме да избираме. Най-важното нещо, което имаме като право, правото на избор. И затова искам да поздравя всички тези, които не се поддадаха на пропагандата, която ни обяснява, че сме се изморили от избори, че изборите са нещо лошо, нещо, което много често се случва в България. Няма нищо по-хубаво от това, честичко да изхвърляш букука. Почетният председател на ДПС Ахмед Доган също упражни правото си на глас. След него бюлетина в урната пусна и председателят на Движението за права и свободи Телян Пеевски. Той обяви, че е гласувал за едно ново начало. Браво, как ще гласува?